Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Мой гост сега е заместник министърът на външните работи Георг Георгиев, който е тук и в качеството му на национален координатор за борба срещу антисемитизма. Повод за нашата среща е историческата забрана на Луков марш на неговото провеждане в София. След 17 неуспешни опита това събитие да бъде осуетено. Добре дошли, казвам на заместник-министър Георг Георгиев. Трудно ли се стигна до историческата забрана на Луков марш? Със сигурност не е лесно, за което специално искам да благодаря на правителството в лицето на премиера Борисов, на Министерство на вътрешните работи, за това, че опазиха обществения ред и сигурността в деня на провеждането на Луковия марш и за всички действия, които бяха проведени около това мероприятие, а също така и на главния прокурор господин Иван Гешев. Тъй като много сериозно темата в дневния ред се постави и с това негово искане пред съда да бъде забранена организацията Edelweiss, която със сигурност можем да твърдим, че като един от организаторите на Луков марш и основен нейн привърженик, видяхме с какви членове разполага. Видяхме, че това са едни крайни, радикални хора, хора, от които може да се очаква на практика абсолютно всичко, тъй като те са привърженици на едни човекомразни, едни изключително остри в своите идеи и режими. А винаги, когато имаме подобен тип идеология, можем от нея да очакваме и провокации. Защо обаче казвате, че със сигурност не се е стигнало лесно до забраната на Луков марш? Откъде идваха трудностите? Откъде идваше съпротивата? Луковия марш в последните, поне доколкото аз изпомням, 4 или 5 години е бил забраняван от столичния кмет. Така че ключова роля тук изиграха госпожа Фандъкова и местните власти също. Опитите обаче, които до момента са правени и забраната, която столичният кмет е налагал, до момента бяха неуспешни, тъй като по сега действащото законодателство съда имаше право да разреши всъщност провеждането на Луковия марш поради отсъствието на, според мотивите, застрашаващи обществения ред и сигурността деяния. Това категорично не може да бъде дотам прието като правилно, но гледна точка на това, че да, чисто формално тези хора, които участваха в Луковия марш, не носеха по себе си свастики или някакви идентифициращи ги с националсоциалистическия режим знаци. Но само в униформите им, като се вгледаме, в поведението им, в личността, която те почитат, е съвсем ясна препратката, която се прави. Какво трябва да знаят младите хора за личността на Христо Луков? Съвсем наскоро, благодарение на доцент Чубанов и на Организацията на евреите в България Шалом, от архива придобихме едни документи, уставни документи, включително на българските национални легиони, в които съвсем ясно се вижда на каква идейна база и какви прокламации са имали те в онова време през 40-те години по време на Втората световна война. Много интересно обаче тук беше, че някак привържениците на личността на генерала теглиха една разделителна линия и казаха: да, в уставен документ на българските национални легиони се казва, че организацията е призвана да се бори с юдомасонството и с еврейството, с световното еврейство, но генерал Луков не е антисемит. Той бил лидер на тази организация. Тази организация до неговата смърт го е наричала велик водач, велик вожд, но въпреки това, макар че има и реч на генерала, в която той говори, че трябва да се борят с тези нежелани елементи в обществото, а именно евреите, въпреки това генерала не бил антисемит. И единствения довод, единствения мотив, който опонира на всички тези документи, за които аз ви казваме, знаете, едно поместено в тогавашен вестник малко техче, с което председателя на консисторията поздравява генерал Луков. Но само да кажа, който обаче случва се още докато е военен министър. Точно така. В съвсем друга ситуация. Точно така. Точно така. Така че абсолютно несъотносими са нещата, защото тогава, когато се вгледаме наистина в архивни документи, тук не говоря изобщо за някакви анализи или пък гледна точка на някого,
виждаме, че тази организация по същество е била силно расистка, антисемитска, ксенофобска, изобщо много далеч от каквито идеи разбирания за толерантност или пък дори в духа на тогава действащата конституция. Тя е била антиконституционна и по това време. Това, което ни казвате, е изключително важно, защото е необходимо едно качествено разяснение. Много млади хора, при това образовани, също застъпват тезата, че заради това поздравително писъмце на консисторията можело да се направят доказателства, че Христо Луков не е антисемит. Какво трябва да знае съвременният млад българин за развитието на периода ранния национал-социализъм в Германия до 1939-1940 година и съответно генерирането на такива настроения в България по същото време, които започват като една полемика, дори отрицание на национал-социализма, докато достигнат до идеята за закон за защита на нацията, партньорство, надеждата, че чрез Германия ще си върнем старите територии и влизането в тристранния пакт. Това са два периода, които обаче имат особено развитие. И младите хора това не го знаят. Първо е много важно да кажем, че действително образованието и познанието въобще на целия период на Втората световна война е изключително есенциален за това да се знае какви са щетите, които е нанесъл националсоциалистическия режим. Чисто исторически, ако трябва да направим преглед на довоенния период и след това, и то в степента, в която това засяга България, тук интерпретациите биха могли да бъдат много и знаете, че те ще варират в зависимост от това всеки с какви възгледи. Някой би ви казал, че България се е присъединила на страната на тристранния пакт, за да изпълни националния идеал за обединение на отечеството. Друг би твърдил, че това просто се е случило поради традиционните ни исторически симпатии към Германия. Истината вероятно е някъде по средата, но така или иначе това, което е необходимо младите хора да знаят за нацизма, за фашизма, а включително и за комунизма, защото тук не бива да изолираме и крайно левите идеологии от тези човеконенавистнически режими, които са функционирали, даже комунизма много по-дълго от национал-социализма, е, че хората проповядвали ги в един момент всичко, което е било различно от техните собствени възгледи, идеи за света и начини, по които той трябва да функционира, са щели да го унищожат. Да, в конкретния момент, може би, на някои им изглежда много патриотично или по-скоро патриотарско, националистическо, това да се говори за чисти раси, за държави, в които населението е хомогенно, признава единен произход, признава някакви, може би понякога даже несъществуващи фрагменти от своята история, но все пак тогава, когато има намесени човешки съдби, когато има животи, когато това се случва за сметка на изтреблението на милиони хора, е важно да се замислим в какъв свят живеем, в какви реалности в момента и можем да си представим към тях да бъдат съотнесени реалностите от 40-те години. И въобще, кой е този, който има право да отсъди кой да живее и кой да отиде на смърт. А онова се е случило в 40-те години. И хора като нацистите, включно и като нашите тук български национални легиони, които са се борили, както ви казах, против юдомасонството, против еврейската държава, против външните, чуждите, както те са ги наричали тогава елементи в българското общество, са прокламирали именно това. Те казват конкретно за евреите, тъй като си говорим, евреите не трябва да бъдат изселвани само в България, от София. Те трябва да бъдат изселени от цяла България. Не трябва да останат евреи в България. Не трябва да останат друговерци в България. Това е част от политиката и поведението на легионите. Това е в уставните им документи. Да. Това е в устава на българските национални легиони се говори. Така че, ако някой наистина иска да подражава, а не става дума просто за някакъв плам събуден от друго, който го подтиква очевидно да се включи в организацията на някакво конкретно събитие, както е Луковия марш, то тогава трябва да се запознае добре с онова, на което се опитва да подражава. Защото много често сме чували, че става въпрос за герои от войните, хора, които са работили за интересите на България. Ами конкретната личност, вие знаете, той е бил дори уволнен от
цар Борис III от правителството. Така че очевидно е, че и тогава е имало спорове и дебат относно името на конкретния инспиратор на марша, например. Той е бил обект на следене, на разработка с подозрение, че може да извърши пронацистски преврат и да изпрати войски български на източния фронт. Да. Добре, обаче вие, а и не само вие, всеки, който застъпва тази антинацистка теза и се обявява срещу тази форма на припомняне на антисемитизма, едва ли не чрез отдаване на почет, чрез марш на онези политики, бива пряко или косвено набеждаван, че е комунист, че е под една или друга форма поставен, за да разрушава представата за демокрация в кавички, като представа за антикомунизъм, поради това, че сблъсъка комунизъм-антикомунизъм в България е такъв, че няма онова празно демократично пространство междинно между тях, което да налага ценности. Но точно от гледна точка на тези демократични ценности няма как да не ви задам следния въпрос. Много хора казаха: Луков марш е забранен. Защо не беше забранена демонстрацията с петолъчки срещу Луков марш? Демонстрацията с плаката Виолета праща много поздрави. Защо не беше забранен? Аз искам да тръгна малко по-рано от това, което направихте коментар, тъй като сами аз го изпитах на гърба си, колкото и да бе за мен парадоксално това, защото в пак едно друго мое предишно качество, тогава други опониращи на това, което казах, пък ме наричаха, че съм пещерен антикомунист. Тоест, как може толкова млад пък така да се впиваш в миналото и да се занимаваш с процеси, на които дори не си бил свидетел. И тогава трябваше пък да обяснявам защо съм антикомунист, защо не харесвам комунизма, защо презирам идеите на комунизма и начина, по който той е боравил с човешките животи тогава, когато е съществувал. Сега изпаднахме в другата ситуация и тук вие сте много права в това, което казвате, че действително липсва това буферно междинно пространство, в което просто да се признае, че един убедено демократично мислещ човек е равно отдалечен от всички подобни режими. Да. Независимо от това дали той ще бъде в конкретния момент анти нещо нацистско или анти нещо комунистическо. Това демонстрира само, че явно тези толкова много десетилетия вменявани морално-етични ценности, защото тук в един момент започваме и за морал, и за така чисто съзнание да говорим, демонстрира, че онова, което е пропагандирано от комунистическия режим, а именно, че всеки, който не е антифашист, е всъщност фашист и нацист. На принципа, така, който не е с нас, е против нас. Е против нас, да. Точно така. Сега се получи също. Ти, щом си против Луковия марш, против личността на някой, който е бил антикомунист, значи ти си комунист. И от тая гледна точка, започвайки да разсъждаваме по отношение на другата демонстрация, пък, която се проведе, не я подкрепям. Със сигурност това да издигаш подобни лозунги, да се асоциираш по някакъв начин и с другия, не по-малко терористичен режим, комунистически, също е много укоримо. Но тук трябва просто да разделим, защото питате защо не бе забранен. Това ме попитаха тук, и мен. Да, мен също и се наложи да го поставям за дискусия. Тук просто трябва да разграничим това, което обаче е възможно да се случи по закон и това, което законодателството позволява като мерки да бъдат предприяти и това, което в нас като ценност и съществува. От ценност на гледна точка, да, аз смятам, че такива манифестации и шествия по улиците на София също нямат място. От законова гледна точка обаче, според сега действащия закон, същия този, който позволяваше и провеждането на Луковия марш до тази година, това се състоя, тъй като там... Но закона не е променен. Той е същия. До миналата година е позволявал провеждането, сега не го позволява. Някой може да каже, тези, които са забранили Луковия марш, са нарушили закона. Не. Много детайли, нови имаше такива, нови, които да позволят това Луковия марш да бъде предотвратен. Аз не случайно подчертах изключителната роля на господин Гешев за това, че организацията Едълвайс бе дадена на съда, защото това бе много важен ключов момент, който всъщност позволи действително да се види какво е лицето на организаторите на този марш.
А и не на последно място трябва да кажа, че онлайн пространството също предоставя много изчерпателен извор на информация по отношение на това да видим какви са в действителност идеите на хората, които се включват и които стоят зад неговата организация. Това са хора, които включително отправят заплахи за живота, хора, които са много радикални в своите възгледи. Не изведох пред скоби и умишлено не започнах с нещо, което също е новина. Не за друго, а защото това трябваше да бъде и се случи, слава Богу, най-естествената реакция на Софийския университет, на неговото ръководство. Припомням, въпреки че вчера го съобщихме, тези четирима високопоставени национал-социалисти, най-емблематичен сред които е Ханс Франк, генерал-губернатора на Полша, които бяха удостоявани 39-та и 40-та година с почетни звания доктор хонорис кауза на Софийския университет, вече са извадени от този почетен списък, не без усилията и на Георг Георгиев, разбира се, и с прозрението, до което достигна ръководството на университета и решителността. Абсолютно. Тук академичното ръководство на Софийския университет заслужава една голяма похвала, тъй като след толкова много години, в които този пропуск е бил факт, вчера се стигна до това, до четиримата начало с Франк да бъдат премахнати от списъка на имащите това почетно звание доктор хонорис кауза. Но тук има един също много интересен елемент, който редом с радостта си също трябва да изразяваме, а то е именно изненадата как така толкова много години тъй наречената народна власт е пропуснала, че тези хора са били в списъка на докторите хонорис кауза на Софийския университет. Има много простичко обяснение, то не е оправдание. Така наречената народна власт в условия на липса на компютеризация, т.е. на възможност чрез интернет да надникнеш, очевидно са държали в някакви в хартиен вид архиви и понеже така наречената народна власт въобще не е било до доктор хонорис кауза и до университет, в типичното си невежество са го проспали. Може би. Мога да се съглася с вас с това, защото да, вероятно това не е нещо, което най-често се преглежда списъците с доктори хонорис кауза, но аз имам и една друга теория, която е, разбира се, сферата на недоказуемото, но във времето, когато тези личности са провъзгласени за доктор хонорис кауза, в крайна сметка е функционирал пакта Рибентроп-Молотов. Това е точно така. Така че не сме сигурни всъщност дали не са се опитвали да прикрият и нещо свързано с самия комунистически режим, че всъщност той в един период от време бил колабориращ с националистическите. Онази историческа следа на комунистическата партия, когато тя е била съюзник на нацистите. Много точно разсъждение, много интересно. Новини.